Когато настинката влезе през вратата, първото, което правеха старите хора, не беше да търсят хапче, а буркан. Медът. Златото на зимата. Лек, който не пита колко си болен, а колко си търпелив. Ако кашлицата не минаваше, режеше се глава лук, заливаше се с мед и стоеше цяла нощ на масата. Сутринта гъст сироп, сладък и лютив, който сваляше огъня в гърдите. Баба казваше: медът гони болестта, лукът лошото от човека. После даваше по една лъжица, 3 пъти на ден, бавно, да се топи в устата, не да се гълта набързо. Днес учените потвърждават, че в медът и лукът има антибиотици, витамини, живот. И пак се връщаме към старото, когато грижата се мереше не в милиграми, а в внимание. Медът и лукът – 2 прости неща, които лекуват не само бронхита, а и студеното в сърцето. А ти, какви природни лекове знаеш за настинка, кашлица или бронхит? Сподели в коментарите, може днес да излекуваш някой с думите си.